Как красиви цветя, избродирани за чеис, могат да се превърнат в оръжие от арт-инсталация срещу войната. Оказва се, че именно те са в основата на изложбата, озаглавена "Чеис за Марс" на Ив Тошайн. Най-напред тя е била представена в папската крепост в Перуджа, а сега гостува и в Националната галерия Квадрат 500. Чеизът потегля на там, където започва нов живот. В случая при бога на войната Марс. Моята цел е да умилостивя бога на войната. Чеизът е вид дар. И аз се явявам в ролята на жена, която дава себе си, нейния чеиз в формата на жертвоприношение, тъй като мисля, че войната трябва да бъде прекратена. Първообразът на режещите звездни остриета е риза, изработена от бабата на художничката. Тази риза майка ми я подарила преди много години. Баба ми я правила ръчно. Тя е везена на ръка. Абсолютно всяко парченце е извезено на ръка. Трябвало много дълги часове. Моето произведение го правих също сама. Нареждала съм всички ножове един до друг 10 часа наред. Аз мисля, че с годините техниките, концепциите се променят, но идеалите остават едни и същи. Идеала за красота, естетика, мир и любов. Тоест баба ми е направила тази риза с тези идеали, аз продължавам с тези идеали напред, но с друга сила. В тази инсталация войната и любовта вървят ръка за ръка. Но щом се вгледаме по-внимателно в металните остриета, ще видим отражението на вярата. Онази, която носим в душите си и с която побеждаваме всеки ден.